Всички запияй на друге! Дай, снимай. Добре, ай, какво плаш? За колко минути, бе? Само, брат, я снимам, брат, не гледай се, я. Копеле, ти това те е, брат, вижте го как спи. Е, това е, брат ти. Вижте го, брат, ти спи. Всички се пияй на друго да лева. Айде! Купон да върви! Край!